Здравейте, зрители на Топ Спорт и Спорт Кафе. Време е за поредния епизод на Топ Прогнози. Предаването, което цели да е в помощ на тези от вас, които участват в спортни залози. Аз съм Ивайло Димитров и отново с нашия гост ще коментираме предстоящите футболни дербита в България и от топ първенствата на Европа. Коефициентите са на нашия партньор Уинбет. Преди седмица в студиото ни беше Стойко Сакалия. Той ви предложи два афиша с прогнози. Един от тях е почти безпогрешен. 4 от 5 верни предположения. Сакалия беше на един вар разстояние от тотален успех. В последния си прогнозиран матч беше заложил Челси и Манчестър Юнайтед да си вкарат поне по един гол. Двобоят завърши 0-2, а съдиите отмениха 2 гола на лондончани с въпросната система за видеонаблюдение. Все пак Стойко заслужава поздравления за точните си прогнози. А те бяха по 2 гола и половина на българските дербита Лешки срещу ЦСКА и Ботев срещу Локомотив, както и над 2 гола и половина на Валенсия Атлетико Мадрид и Лацио Интер. Със сигурност ще поканим Сакалиев пак да ни гостува. Новият ни гост е любимец на феновете на Локомотив София. За отбор има повече от 120 мача за първенство и 17 гола. Един от най-колоритните футболисти от близкото минало. Казвам добре дошъл на студиото на Калян Караджинов. Калян, здравей, много се радвам да те видя. Какво се случва с теб? Как се развива живота ти след края на професионалната ти футболна кариера? И продължаваме да поритваме, макар и в селските групи. И така. Поддържаш форма? Държим. Какво ти предстои сега? Нов отбор имаш ли? Сега пак ще поритваме по селските групи. Така или иначе, мисля, че сега имаме с още 2-3 от бивши отбор Локомотив. Може да отиме в Костинброд. Всичко е въпрос да видим до 1-2 дена да се разберем. Сам каза Локомотив, ходиш ли на мачовете на железничарите и според теб ще ги видим ли скоро отново в елита на България? Хода, да. Надявам се да ги видиме. Мисля, че сега са направили сме добър отбор, който мисля, че има шанс да влезе в А група. През изминалата седмица имаше две големи дербита в българския футбол. Левски срещу ЦСКА и Ботев срещу Локомотив Пловдив. За жалост, футболния запалянко остана доста разочарован от получените нулеви ремита. С оглед на тези два матча и представянето изобщо на отборите, смяташ ли, че има някакъв сценарий, по който Лудогорец да не стане шампион на България? Трудно. Трудно наистина, защото Лудогорец показват надграждане постоянно, докато не искам да убия другите отбори, но ми се струва, че абсолютно всички други отбори от А група тъпчат на едно място за сега. Лудогорец с какво толкова превъзхожда другите тима? С многото пари и с организацията, според мен. Смяташ ли, че Павел Върба ще успее да вдигне още повече нивото на Разградчани? Не го познавам, но мисля, че щом са го взели Лудогорец, значи са наблюдавали, знаят и със сигурност ще им дигне нивото още. Беше любимец на феновете и доста колоритен на терена. Така като гледаш към днешна дата, има ли някой футболист, който да се доближава поне малко по твоите качества, които дълги години така радваше нас, журналисти и фенове в потрените на Първа лига? Имам много добри футболисти в А група и мисля, че въпрос на мислене от тяхна страна е да се развият повече, защото българският футбол, както пак всеки това го казва, нали, Лудогорец и всички останали. И ако се пречупи тази мислена бариера, че Лудогорец са нещо повече. Те наистина в момента са повече, но с повече себе раздаване и с повече хъс, мисля, че могат да направят, да ги поведат най-малкото. Предстоят и доста важни мигове за националния ни отбор. Важен бараж срещу Унгария. Ти как виждаш нещата? Имаме ли реален шанс да се класираме на Евро 2020 или това са просто така имагинерни благопожелания за просперитет на лъвовете? Според мен от близките 20 години това ни е наистина единственият реален шанс, за да се класираме. Благодаря ти за отговорите.
Време е да разберем топ прогнозите на Калоян Караджинов. Левски го очаква нов много труден матч след дербито с ЦСКА. Сините гостуват на Черно море във Варна. Натича винаги е сложен за съперниците на домакините. Би ли се ангажирал със знак за крайен победител или ще предложиш някакви различни опции на нашите потребители? Матчът Черно море Левски ще предложа под 2,5 гола. Защото дори с ЦСКА, като играха Левски, не знам, нали, излезнаха без център нападател, което това много трудно могат да вкарат гол и затова мисля, че пак тук ще стане по 2,5 гола. Черноморе са кора в домакин, не се дават лесно на нито един от грандовете. Точно така. И това също на нашия език във Варна има много джаскане, много борба, много себераздаване от тяхна страна и затова мисля, че матч свърши по 2,5 гола. Според теб, нова грешна стъпка на Левски, дали ще така доведе до нови критики към Петър Хупчев? В контролите Левски се представи много добре. Победиха много сносни отбори. Мислех даже, че със сигурност ще победат и ЦСКА с тази публика, която се организира и която направи такива неща, но не им се получи и мисля, че точно това, че не излезаха с типичен център нападател, това им изигра лош шега. ЦСКА също се изправя срещу сериозен съперник. На армията идва Ботев Пловдив. Имат ли сили гостите да си тръгнат с точка или три? Мисля, че няма да могат. Видяхме ги с Локомотив. Имаха желание, имаха хъс. ЦСКА пък в контролите нямат вкаран гол още и това мисля, че им натежи малко, но мисля, че тук ЦСКА ще си вземат трудно, но ще си вземат... Може ли да предложим на нашите потребители нещо от сорта и двата отбора да отбележат гол? Виждаме, че партньорите ни от WinBet предлагат един доста така приятен коефициент на 2.41. Да, но мисля, че тук под гол и половина ще е 3.15, което е малко по-вероятно да стане. Така, добре. Ето една експертна прогноза от нашия гост, така че нашите читатели може да се възползват. Продължаваме с още един български матч. Лудогорец гостува на Етър на стадион Ивайло. Всичко друго, освен победа на Орлите, може би се счита за огромна сензация според теб. Какво може да препоръчаме на хората от тази среща? Какви са твоите очаквания? Моите очаквания са, Лудогорец ще имат много тежък матч с Интер. Ще са и психически, и физически уморени, но мисля, че няма да сгрешат и ще си вземат своето и в Велико Търно. Да решат шампионата още рано-рано. Според тебе, Лудогорец, това, че играе с два различни състава в първенството, има ли някакъв проблем? Един е за Европа, другия в Първа лига? Никакъв проблем няма, защото всеки един футболист там си е качествен и където и да играят, имат даже за три отбора. Някаква линия голове може ли да препоръчаме на хората? Да, тук може да се препоръча под 2,5. Под 2,5, така доста, доста смело да видим. 1.80 е коефициента на партньорите ни от WinBet, доста примамлив. И време е сега да те прехвърлиме на мъгливия Обион, където уикендът ни предлага две изключително интересни срещи. Манчестър Сити гостува на Лестър и може би големия победител от този матч ще бъде Ливърпул, който така или иначе ще увеличи преднината си напред в таблицата. Според теб седмицата беше доста тежка за гражданите, бяха наказани жестоко от УЕФА. Ще повлияе ли това нещо за представянето им на Kings Power Stadium? Наистина може да им повлияе, защото да те изкарат от европейски турнири не е никак лесно, но мисля, че Ман Сити ще си вземат тук своето отново с над 2,5 гола ще пак. Смяташ ли, че Лестър също ще успее да отбележат гол? Да. И двата отбора ще отбележат, но мисля, че Ман Сити ще отбележат повече.
Прехвърляме се и към последния двубой от програмата на нашите топ прогнози. В Лондон Челси се изправя срещу Тотнъм. Двубоят ще бъде, така да кажем, специален, тъй като Жозе Морино се завръща на Стамфорд Бридж. Но този път като менеджер на шпорите, какви са очакванията ти за този двубой? Очакванията за този отбор са за този матч са да има много голове и мисля, че тук над 3-5 гола в матча ще... Коефициент 2,70 е доста така рисково, но пък печелившо, ако стане, разбира се. Да. Нещо друго, което може да насочиме нашите тук, зрители? Тук мисля, че има много голове, така че и наистина може, ако има и за картони, да се търсят и над 4-5 картона в матча, защото ще е дерби и ще... Челси вече показаха, че не са много стабилни като домакини. Някакъв риск лек с Хикс 2? И за мен не. За мен ще има голове. Може и 2-2, 3-2, 2-3. Всичко може да случи, но според мен ще има много голове в този матч. Определено любопитни прогнози от Калоян Караджинов. След малко ще ги обобщим в фиш с коефициента на нашия партньор Уинбет. Ето какви са прогнозите на нашия гост. Калоян Караджинов смята, че Черно море и Левски ще завършат под 2 гола и половина. Също така предвиди победа за ЦСКА срещу Ботев Пловдив на коефициент 1.38. Най-очакваното нещо – Лудогорец да победи Етър на коефициент 1.39. Дербито между Лестър и Манчестър Сити според Караджинов ще завърши с победа за гражданите на коефициент 1.70. Лондонското дерби между Челси и Тотнъм се очаква да бъде голово зрелище с над 3.5 гола на привлекателния коефициент 2.70. Както виждате, ако решите да се доверите на нашия гост и заложите 10 лева на неговия фиш, ще спечелите 144 лева и 30 стотинки. Да видим и фишовете на журналистите от Топ Спорт и Спорт Кафе. Колегите от Топ Спорт също така като теб предполагат, че Черноморе и Левски ще завършат без много голове под 2,5 попадения. ЦСКА ще победи Ботев на коефициента на точка 38. Очаквана победа за Лудогорец срещу Етър на Ивайло. Ето един доста по-рисков вариант. Двоен шанс на Лестър Манчестър Сити, като лисиците могат да бъдат така пробвани на коефициент 2,02, доста примамливо. Лондонското дерби между Челси и Тотнъм ще завърши с победа за сините според колегите от Топ Спорт на коефициент 1.91. Както виждате, с 10 лева може да спечелите 121 лева и 30 стотинки. Не забравяйте, че всички тези матчове може да бъдат играни и на сингъл. Да се прехвърлим към прогнозите на колегите от Спорт Кафе. Те смятат, че Левски ще успее да вземе трите точки на Тича и ще победи Черно море. Също така предричат победа за ЦСКА над Ботев Пловдив на коефициент 1.38. Победа за шампионите на България Лудогорец срещу Етър. Така смела двойка на Манчестър Сити срещу Лестър на стадион Кингс Пауър Стадиум. А пък лондонското дерби между Челси и Тотнъм според колегите от Спорт Кафе ще завърши на приравен резултат на коефициент 3.75. Както виждате, с един евентуален залог от 10 лева може да спечелите 249 лева и 40 стотинки. Калояне, отново ти благодаря, че прие нашата покана да ни гостуваш. Желая ти здраве и успех във всяко начинание. Благодаря ти отново. Вие бяхте с Топ прогнози. Напомняме, че предаването е на запис, а коефициентите са актуални към сряда 19 февруари. Дали и как са се променили, можете да видите в сайта на нашия партньор WinBet.bg. Там ви очакват още много събития, ексклюзивни предложения, бонуси и промоции. Гледайте ни отново и следващия петък, когато ще ни гостува друга популярна личност от българския футбол. Желая ви успех в новия тираж. До скоро!